Вече хора, днеска снимам и моят целият арсенал за 2025-та. Let's go! Първо започваме с тези единички. Имам два броя от тях. После с тези пеперутки, те се въртят само. Бяха ми подарък от магазина. Така, втора по сила, мисля, че малко си след тях. Не, трето бърках са тези тройки. Винаги се вземам от тях, просто е традиция. Чак, показах бомбите, ама някак. Нищо така е. Четвърто по сила са Silver Power. Мисля, че са доста добри пиратки. Всяка година си вземам от тях. Просто е супер пиратка. За 6-7 лева или колко беше там. Малко кратко видео, но какво такова. Четвърто по сила. 10 не, добре. Мегабанк. Днеска си го купих. Пробвах само една, доста добре си е, малко по-силно от суверката. 20 в кутийка са. За 12 лева не си струва между другото. Ама за копък не, 20 боя с. Я да не драмега. Ето и слънце. Не мога да намеря къде. Сега на пиратски предаване. Ей, той слънце е. 1 грам, както видите. Сега продължаваме към Чуракака. Има две. Много са кефа, за първи път си вземам тях. Много добри пиратки. Мисля, че са към 2 грама, не знам, сега ще ви кажа. Сега на пиратката ще ми да напише. Ето са 2 грама. Ай, фокусирай, бе. Ето. F3 категория. Така, продължаваме към може би най-силните пиратки. Втора година се вземам от тях. Познайте. Оставям ви 10 секунди в коментарите да напишете. Добре, айде, че няма време. Малко къс клип стана, ама карай код такова. Там 5 грама пише, че само не знам. 10 боя, 1 грам. Много трудно ще намерят. Тук не пише. Ето 2 пакета взимах. 2 кутии или там как се вика. Чай, че тук пак не може да сме. 5 грама. F4 категория. Втора година се вземам от тях. Сега продължаваме един момент само към куфърчето. Нямам друго. Ето го куфърчето. 100 изстрела. Тук някъде има щетина. Или няма?
Да, не знам как трябва да го запаля. Резервен видео. Основен. Значи то ще... Ти слънце. То ще го палим, ако не стане нещо, викаме на митос. Ето как ще гърми. Значи, нали, разбирате, F2 категория. Имаш и картешница, ако гледате Monster 260. Друго имам. Ти съм го такова стик, защото тук му излизаш и падаш много барути и се търкаляш там. И зато каза, че човека е нещо като ракета и то 100 пъти гърмело. Ще го видим. Много ефтино беше за 15 лева. Ето как изглежда. Отдолу отгоре. Тук не пише категория, поне не виждам. Някъде ако виждате, напишете в коментарите. Добре, спирам клипа да го наредя. Или не, по-скоро няма го спирам. Ще останете. Да го наредя. Да оставим малко долу тук. Все пак, защото е много късо и това. Аз за малко част малко да. Да, и ще е малко. За мен е супер. Като много да ми долу сега. Миналия път имах ракети. Сега няма време да отида ракети. Никой не каза. Ето ми го целия арсенал. Качвам видеото. Днеска е 31, между другото, весели празници на всички хора. Приятно изкарване на посрещане на новата година. Ти беше от мен, абонирайте се за моя канал, лайк, subscribe, и весели празници.